Здравейте, драги ми смехурковци! Днес реших да заснема едно видео, да ви покажа как да си направите една бърза прическа за петък. Може би ще излизате, може да отивате на някакво събитие. Нещо много бързо. Ето, приготвяме основата, вързата косата, мачкана на кок цял ден от работа. Никакви неща не съм сложила, само намачках. И сега магията започва. Махате многото слоеве ластици и та-да! Имате невероятна прическа. Невероятна прическа за събитие. За повече съвети относно как да си оправите косата толкова бързо, последвайте ме.